Здравейте отново, уважаеми зрители. Току-що чухте първия сигнал за второто полувреме на първия двубой от 10-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и ФК Русе. След първото полувреме 3-1 за русенци, които са в червени екипи, домакините от Варна Сити и цяло в син спортен екип. Съди на тази среща са Илиян Илиев и Калоян Кирилов. Делегат на Българския футболен съюз. Не го виждам на сарийската маса, но явно е заед с по-важни задачи. Пламен Хаджийски. Аз съм Красимир Николов. Водаме отново и Симеон Христов. Този път няма да започне с традиционния въпрос. Какво очаква? Направо ще ви кажа съставите на двата отбора. За гостите от Русия на вратата с номер 12 продължава да бъде Росен Радославов, който така и не разбрахме как точно му е прозвището. С номер 88 е Калоян Петков, 77 Мартин Минчев. Разбира се, капитана Мартин Нетков за русенци с номер 10 и под номер 9 е Живко Парашкелов. Наставникът на русенци Калоян Георгиев ще може още да използва вратаря Асен Матеев, Кристиан Атанасов с номер 6, Междун Ахмедов 66, 77 Мартин Минчев, който вече е на терена, 8 Александър Иванов и номер 11 Ивайло Иванов. Домакините от Варна Сити на вратата, неизменният титуляр Илиян Илиев с номер 1, с номер 10 капитана Неслав Димитров, 2 Цветомир Димитров, 15 Петър Петров и номер 4 Деян Стоянов. Останалите с номер 9 Айдън Ариф, 14 Златин Жеко, 12 Тодор Тодоров, 3 Пламен Василев, 18 Галин Стратиев и новите две попълнения от Ангола с номер 19 Бунга Родаме и номер 6 Еминду Аделю. Ето накратко и хронологията до момента на двобоя. В четвърта минута Айдън Ариф даде преднина на Варна Сити. Следващата атака още Мартин Минчев изравни. След това след две много добри асистенции на капитана Мартин Нетков, Иванов и Парашкелов така дадоха добра преднина на отбора на Русия. Сега виждаме, че вратаря на домакините Елен Илиев отново в предни позиции. Дори успя и да обстрелва колегата си Радославов, но капитана Нетков отново се оказа на пътя на топката. Тук не се разбраха. Не мисля, че е малко рано за такава схема на игра с вратар в предни позиции. Ами, доколкото познавам стратег, какъвто е Димитър Кръстев, в случая той копира изцяло небезизвестния си колега Кака, бразилския наставник на Кайрат, който много често прибягва по време на игра до включването на вратаря си Гита в предно поле, който играе добре с крака. Предполагам, че няма да бъде трайно това нещо, но когато има възможност, както в случая, Илиян Илиев ще се включва в предно поле и ще минават в атака с пети полеви в полето на русенци. Според мен те усетиха, че отборът на Русе малко, бих казал, бавно и неправилно се подрежда в защита и ако успеят наистина да си подадат бързо и точно топката, играчите на Варна Сити ще стигат до ситуации за отбелязване на гол. Дарим дали ще донесе успех тази тактика на Димитър Кръстев. Сега добре са заградили свой съперник, но ето в решаващия момент неточен пас. Имаше възможност за бърза контра на русенци. Минчев не се разбраха със своя съотборник. Поглежда сега към скамейката Димитър Кръстев. Явно ще прави някакви промени. Петър Петров сега ще изпълни. Ще вкара топката в очертанията на терена към капитана Димитров. Василев и Цветомир Димитров са останалите двама за Варна Сити. Със сигурност ще търсят бързо попадение възпитаниците на Димитър Кръстев.
Илиян Илиев отново. Ето той сега с топката. И сега не им дават възможност да обстрелват вратата русенци. Липсва играч с така определено силен ляв крак в отбора на Варна Сити. Виждаме, че на дясното крило играча, който играе така нареченото на термин на футзален горе Петър Петров, работи с десния крак, което не е много добре и това така доста затваря атаката. Но определено според мен опцията с влизането на Илиян Илиев в предно поле и разиграването дава доста повече възможности на Варна Сити за владеене на топката и за стигане до положение, тъй като видимо през първата част те загубиха инициативата и владеенето на топката от гости от Русия и затова и получиха 3 гола. След професионалния анализ на Симеон Христов виждам, че Димитър Кръцев все още не прибягва до африканските си оръжия. А при положение, че липсват и полове с техните номера, трудно да бъде начертана схемата. Нарушение сега срещу Цветомир Димитров. Илиян Илиев. През последните минути вече наистина като полеви играч. Сега Василев като че ли така обърка леко правилата. Нямаше право Илиян Илиев да играе собствената си половина и затова решението е абсолютно коректно и Илиян направи забележка на своя съотборник, но такива грешки показват, че отбора на Варна Сити с някои състезатели, част от състава, са доста притеснени. Доста груба тактическа грешка е при положение, че той даже не беше пресиран от играч на Русе да направиш такъв тип подаване. Но в крайна сметка и това се случва и е част от играта. Спасяване на Илиян Илиев, въпреки че според мен топката нямаше да посети неговата врата, но той беше длъжен да се намеси в тази ситуация. Ъглов удар за отбора на Русе. На площадката виждаме, на терена виждаме голяма част от състезателите, които са част от втората игрова четворка на русенци. Удар на Мартин Иванов. Доста далече от целта. Според мен трябваше там в тази ситуация състезател с десен крак да завърши нападението, а не силния ляв крак на Мартин, но русенци предпочетаха такъв тип отиграване. А виждаме, че Златин Жеков отново се е появил в игра. Така че можем да очакваме наистина интересни минути в следващите няколко секунди. Тоест да му пожелаем да се срещне с топката, но не на шпагат. Да видим, той сега персонално се грижи за Александър Иванов, номер 8. Илиян Илиев обаче предпочита отново силно напред хвърлена топка към Галин Стратиев с номер 18, който за първи път мисля, че го виждаме в игра. Да, просто номера му е сменен. И Бунгар Одаме с номер 19. Дали пък той няма да е така печелившия жокер на Димитър Кръстев. Ето сега пълна смяна. Много малък шанс бе дарен на Бунгар Одаме. Той обаче ще остане за сега в игра. И след малко ще бъде заменен от сънародника си Еминдо Аделио. Василев, да видим дали ще успее да намерят в предни позиции. Се бе включил Родаме. Не стигна топката до него. 5 минути от началото на това второ полувреме. Продължава резултата да е 3-1 в полза на Русе. Варна Сити не се отказва от този вариант. Както разбрахте, копиран от един от водещите отбори Кайрат.
отново не успяха да разиграят по най-добрия начин. И сега възможност за Бунгаро Даме. Да ми какво ще направи. Добре се измъкна. Задържан бе, финтира един, втори, трети. Но в крайна сметка бе блокиран. Връща се. И отлична игра в защита на Бунгаро Даме. Изразходва голяма част от силите си. Сега ще бъде заменен от Еминдо Аделио. Виждам, че малко, може би номер по-малък моя екипа. Но раздават се и двете момчета от Ангола. Моделът Slim Fit не е много подходящ за такъв тип играчи. Това бе оценката на колегата Христо. Да видим сега удара отново за Мартин Иванов с силния ляв крак. Добре застана на пътя на топката. Играч в синьо. Ами няма друг избор. Димитър Кръстев ще рискува с включването на вратаря си Илиян Илиев в предни позиции, тъй като явно няма в наличност такъв играч, който да облече фанелката. Да бъде като жокер. Капитана сега Мартин Нетков. Малко силничко бе това подаване към Ахмедов, който играе рисковано там. Притиснат е от Василев. Видим какво ще измисли. В крайна сметка нищо. Отново Илиян Илиев в новата си роля. Василев. Отново към Димитров. Виждаме се, че Аделио е свободен. Така като че ли свикнаха с този начин на игра русенци и вече се по-успешно се противопоставят. Илиян Илиев пак към Василев. Крайна сметка все още не могат да отправят удар. Ето сега рикошет в тялото на Ахмедов. И стигнаха до ъглов удар. Да видим какво ще измислят сега. Добър пас на Илиян Илиев. Мисля, че като че ли докосна топката ръката на Мартин Иванов. Но според колегата Христов, който явно има на телефона си ястребово око. И сега видяхте след тази грешка топката е във вратата на Варна Сити. Четвърти гол за русенци в тази 28-ма минута. Как ще коментираш попадението? Ами с риск да обидя играчите на Варна Сити. Мисля, че сами могат да се сърдят на себе, тъй като доста нескопосано разиграха топката и буквално предоставяха владението и по най-лесния начин на състезателите на Русе. А на всичкото отгоре и веднага след тази грешка не направиха задължителното пресиране на играча, който трябваше да осъществи този удар. И Мартин Нетков, мисля, че отбеляза гола, го направи по възможно най-безпроблемния начин. Виждам, че Димитър Кръстев ще вземе тайм-аут, но честно казано, според мен доста са лимитирани неговите възможности от към опции, какво може да се случи, тъй като много бавно се разиграва топката, няма изпълнител с ляв крак, основно се насочва топката в дясната част на нападението. Никаква острота. Пасовите пак се повтарям са бавнички и отбора на Русе почти без усилие не допуска удар във вратата си. Това обстойно резюме. Виждаме, че така леко е паднало настроението в лагера на Варна Сити. Димитър Кръстев отново чертае на
модерната си дъска, да видим какъв ефект ще има това. Далеч по-спокойна обстановката в противниковия лагер, където русенци с настроение вече 4 на 1, 12 минути до края. Не, че не сме ставали свидетели на обрати, но трудничко би се получило за Варна Сити да стигнат поне до равенството, въпреки че амбициите им бяха за първа победа, но явно ще се поотложи във времето, ако продължат да играят по същия начин. Виждаме сега, че Аделио също е включен в схемата и Димитър Кръстев персонално му обяснява кой е неговия пул. Преса на русенци след края на това прекъсване. Много, много грешки и то ни преизвикани в състава на домакините, които определено още повече свалят тонуса въпреки желанието да се доближат плътно от съперника. Парашкел сега. Да, вече съвсем спокойно разиграват русенци. Те няма и за къде да бързат. Сега добро като замисъл на Ивайло Иванов. Малко по-висока се оказа топката за Парашкелов. И Иля Илиев също е принуден да прави такива доста рисковани подавания, които не водят до нищо. Едва ли са се примирили играчите в синьо, но времето тече и то не е в тяхна полза. Добра игра, добро излизане сега на вратаря Илиян Илиев. Правим впечатление, че доста повече май внимание обръщаш на разиграването на волейболната площадка, където няколко стройни девойки в момента тренират посрещане. И тренерката Деница Генова, мисля, че беше бивша волейболистка на варненския клуб Черно море, която отделя много внимание за младите таланти, момичета и девойки в морската ни столица, за което можем да я поздравим. Ако трябва да се върнем на игралното поле, футзално, след четвъртия гол, лично за мен интригата, така бих казал, доста се поуби. Отбора на Варна Сити продължава да опитва с влизането на Илиян Илиев в предно поле, но изключително безидейно се случва това нещо и едва ли да, сега ще получи и жълт картон най-вероятно Илиян, тъй като съдиите прецениха, че той се е объркал и затова е играл с топката. Не знам дали е момента да кажа, о, много груба грешка тук на играчите на Варна Сити. За съжаление е Живко, не за съжаление, е Живко Парашкел, още една такава. Продължават с изключително грубите си грешки играчите на Варна Сити. При това положение абсолютно няма никакъв шанс да стигнат до какъвто и да е положителен резултат за тях, камо ли до обрат. Тък му тръгнах да казвам, че на вечерието на старта на нашето първенство отбора на Варна Сити претърпя генерални корекции в състава си и въпреки всичко от ръководството успяха да сглобят отбор, който да вземе участие в шампионата, за което мисля, че така до сега не сме ги поздравявали, но доста млади и играчи, които изцяло нови лица за футзала, виждаме в тяхните редици, което е нещо задължително и
и положително, което се случва според мен. Трябва да има и такива отбори, които всъщност дадат шанс на момчета да се запознават и да започнат да се развиват в футзала. Така че това е изключително похвално. Резултатите не са изобщо в тяхна полза и най-вероятно, така както продължава, Варна Сити ще се прости с шансовете да играе и да защитава титлата, но пак казвам, в крайна сметка изявите на момчетата в сини фанелки днес, младите момчета в сини фанелки заслужават адмирация. Да, наистина, че при положение не идват много свежи кадри. Това е похвална инициатива. Дано по-скоро и резултатите бъдат на лице. Успокоиха се от щаба на Русе, след като стигнаха до пети гол, дело на Калоян Петков тази 30-та минута. Имаха сериозни претенции за декориране в жълто на вратаря Елен Илиев. В крайна сметка този гол ги по-успокои. Наистина, колкото и време да има до края, повече от 9 минути, 5-1. Много трудно, да не кажа невъзможно за обратна Варна Сити, но със сигурност ще иска да направят поне загубата си малко по-почетна. Да, няма какво да губят и отново Илиан Илиев е в предни позиции. Айдан Ариф сега се е появил с Димитров, Стоянов и Василев. Това е петицата, която ще търси втори гол във вратата на Русе. Виждаме, че по-дълга почивка вече е дадена на капитана Мартин Нетков, явно с оглед на убедителната преднина. Добре отне сега капитана Димитров възможност да развие тук контрата към Василев. Удар и гредата помогна тук. Отново добавка на Димитров. Айдан Ариф бе този, който нацели на прешната града. Не реагира вратаря Радославов, но шанс за него и за неговите съборници. Така, хубаво би било, ако върнат едно попадение. Естествено, много по-спокойно се играе при такъв комфортен аванс. Аз все пак се надявам, че новите попълнения на Димитър Кръсев ще се опитат да се творят нещо интересно. Когато им бъде даден шанс, виждам, че са готови да влязат в игра. Илиан Илиев във все по-предни позиции, вече и на лявото крило. С голямо желание и хъс. Но трябва да внимават, тъй като видяхме как преди малко бяха наказани от Мартин Нетков. Доста гъсто е пред вратаря Радославов. И по-скоро бе удар това, отколкото подаване. Нямаше как да отклони топката. Пълна смяна е в русенския тим. Браво тук на Цветомир Димитров. Успя да отнеме топката, но подаването не бе от най-добрите. Ето виждаме с игра с номер 6 Еминдо Аделю. Седем минути до края на двобоя. Досва се Димитър Кръстев. Явно иска повече агресия. Възможно за Айдан Ариф. Не се получи ударът му сега с левия крак. Мартин Иванов задържа. Успява спечели ъгъл удар и наистина времето тече полза на русенци, които с тази очертаваща се победа вече ще се доближат само на една точка от четвъртия Левски, който ще има 11, Русе ще събере 10, така че запазват доста големи шансове за топ 4.
без коментар за този удар сега. Виждаме как наставника на Русия Калоян Георгиев кара да пресират съперника. Бунгаро Даме сега показа добра техника. Гардира топката. Ще успее ли? Бе изпреварен. Мисля, че нямаше съприкосновение тук. Опита се да инсценира такова Росен Радославов, но доста далеко от петокурсника в надвис Даниел Димов. Слабичко като изпълнение. Прехвърляш ми отговорността, аз да довърша коментара. Да, има контузен състезател, правилно втория съдия на срещата Калоян Кирилов спре играта, тъй като трябва да видим дали се нещата ще са сериозни, но Цветомир Димитров се изправя и надяваме се, че няма да има нищо сериозно. Ще продължи играта. Отбора на Варна Сити, бих казал, продължава с мъките да разиграва топката с пети полеви. Мисля, че няма точен удар, с изключение на гредата, до която стигнаха в очертанията на вратата. Повече от 14 минути вече този стил на игра абсолютно нищо не води до отбора на Варна Сити, въпреки че мога да кажа, че отбора на Русе, начина по който се подрежда за защита, въобще не е правилен, но въпреки това варненци не могат да стигнат до ситуация за гол. С много движение се опитва да компенсират русенци, но явно затова и по-бързи са смените вече, които прави Калоян Георгиев. Но наистина сега отново грешка и възможност и Илиян Илиев протегна крак, иначе можеше да стигне до 6-то попадение. Тайм-аут и за Калоян Георгиев. 5 минути и 20 секунди до края. 5-1 в негова полза. Виждате усмивки и радост в лагера на русенци. Явно вече предвкусват победата в техния актив. Ето ще бъде трета поред в началото на шампионата. Няма какво да каже и Димитър Кръстев на своите момчета. Просто да си поемат въздух. Единствено, ето виждаме сега вратаря Илиян Илиев, недоволен от така, част от своите играчи в нападение, може би. Буквално иззема функциите на Димитър Кръстев в момента. Край на това прекъсване. Наистина, стараят се много играчите в синьо, но не им спори днес, със сигурност. Трябва да забравят колкото се може по-бързо този двубой. А вие, уважаеми зрители на BeOne Action TV, със сигурност след броени минути не пропускайте и поредното издание на Черноморското дерби от 13:30 между Черноморе, лидер в класирането, и третия в подреждането Черноморе Мания. Със сигурност очакват ни много интересни моменти. Много мощен шут на номер 99 Мартин Иванов и прекрасна намеса на Илиян Илиев, който отново с невероятен рефлекс успя да преотврати 6-то попадение в своята врата. Едно, то вече е факт. След, би казал, подаване или удар и рикошет в номер 8 Александър Иванов, най-вероятно той ще бъде записан като голмайстор. Ударът бе на Междун Ахмедов. А Кристиан Атанасов с номер 6, да. Който се е появил преди малко. Така че в тази 35-та минута вече резултата става 6-1. Все по-тежки минути се очертават до края за Варна Сити. Да видим дали ще се измъкнат от този шок. Как,
Какво по-логично от това? Номер 6 да отбележи 6-ти гол във вратата на Варна Сити. Галин Стратиев се появява отново. Петър Петров. Доста дълго бяха на пейката. Да видим дали си починали добре. Добра атака. Ето това беше отлична възможност за Варна Сити. Но Диан Стоянов, макар и от малък ъгъл, имаше възможност да прати топката в мрежата. Много странно изпращане на топката в предни позиции. Тип женски ученически волейболен сервис от страна на Радославов. Нарушение сега. И коя комбинация ще използват домакините? Удар на Илия Илиев, който може би най-много от всички желая да стигне до гол. За съжаление не е точен. Добра техника на Александър Иванов. В червено. Опитва вече да експериментират. Играчите в червени екипи. И тук без коментар ще оставя намесата на вратаря. Опит сега да бъде прехвърлен Илиян Илиев. Малко трудно с тези габарити и пред тази врата. Е, по-скоро много трудна топка за състезателят на Русия, който е от игра, колкото да не е излезетява фаут. Едва ли с такъв удар можеше да му вкарат гол на Илиян. Греда за отборът на Варна Сити отбелязваме. Лично според мен е малко несериозно Илиян Илиев да има може би най-много точни удари във вратата на противника. Това не е добър атестат за съотборниците му, полевите състезатели на Варна Сити. Мисля, че варненци вчера в двобоя с фаворитът Черно море футзал наистина изиграха една много силна първа част. Пестората логично то се случи и класният тим на черноморци стигна до успеха, но играчите на Варна Сити наистина вложиха много сили и днес като че ли и физически, и емоционално бяха много, много под нивото на и са все още, тъй като има 3 минути до края на срещата, под нивото на русенски отбор, така че за мен абсолютно логично и с оглед на показаното в оставащите минути едва ли нещо категорично ще се случи, русенци ще се поздравят с успеха. Тук трябва да се извиня на делегата Пламен Хаджийски, който казах, че не го вижда масарийската маса, но той е заел място на трибуните, откъдето да наблюдава много по-добре и по-внимателно. Сега един много силен пас към Спас Натов, който така, не поклатим да. Класен ръководител, какъвто е господин Хаджийски, може да си позволи да наблюдава срещата от всека една част на залата, да не кажем и по-силни думи, че може и даже извън нея да я следи. Така сега и не разбрахме за тайната комуникация, но надявам се да сподели колегата Христов преди началото на втория двобой. Сега поредна атака за играчите в синьо. Наистина не е добър атестат това вратарят и да има най-много отправени удари към противниковата врата. Трябва да отбележим, че и два пъти гредите така помогнаха на Русе да се измъкнат от попадение. Малко повече от 2 минути до края. Ами трудно в тази сгъстена защита, трудно може да бъде пробит. 6 на 1, това е със сигурност най-убедителният успех на русенци от началото на шампионата. Предполагам, че ще бъде доволен Калоян Георгиев. Ще го чуем след малко. Възможно сега за стрелба. Така и никой не се наема да рискува.
Да, след наистина снощния добър матч, днес и на Диан Стоянов и на почти всички не спори играта. Отново Илян Илиев, той е принуден буквално, тъй като вижда, че неговите съборници не поемат този риск. Отново поредно странно хвърляне, така и не разбрахме прозвището, но предполагам, че може да бъде прекръстен и на няколко други варианта Радославов. Особено с това поднасяне на топката отдолу. Аз за първи път виждам вратар така да вкарва топката в игра, но явно е типично. Запазен патент. Петков сега имаше възможност да стреля. Илен Илиев обаче се върна много бързо. А виждам, че спортното семейство на Станислав Иванов отново е тук. Както ви казах, той не успял да се наспи, но мисля, че вече сега и с гимнастичката, която задържан бе сега Минчев. Тук ще има със сигурност картон. Точно така, номер втори. Цветомир Димитров. Тъй като доста опасно, а Илиян Илиев също не бе се върнал. Чертава 67-ми гол. Така малко повече от минута. Да, заключително е коментар на Симеон Христов. Заслужен успех. Предстои да бъде регистриран окончателно след минута и 22-3 секунди за отборът на Русе. С оглед на показаното на от двата отбора, мисля, че е напълно заслужено. Русеници ще си тръгнат с 3 точки от Варна. Не мисля, че има кой знае какво повече да кажем за срещата. Дано зрителите, които са наблюдавали двубоя, останат и за дербито на Варна следващия двубой между Черноморе Мания и Черноморе Футзал. Убеден съм, че този матч ще бъде на драстично по-високо ниво от този, който наблюдавахме. Като ниво на игра, почти съм сигурен, че и като спорваност също ще бъде далеч на по-високо ниво. Аз лично очаквах много повече от отбора на Варна Сити днес. Но в крайна сметка резултата е 6-1 за Руси. И аз ще повторя любимата си максима, че играеш толкова, колкото ти позволява съперника. И в случая Варна Сити така изиграе един не особено добър мач. Сега ще чуем след малко и на какво се дължи това от Димитър Кръстев. Надявам се да направи така подробен анализ на представянето на неговите момчета. Едва ли ще бъде доволен, за разлика от колегата си Калуян Георгиев. И мисля, че в края на срещата станахме свидетели на репликата на сезона. Илиян Илиев към съотборника си Аделио. Аделио е Миндо Аделио. Ей, Аделио, тръгни. Сега пък видяхте отново същия Аделио. Буквално от гол линията не успя да добута топката и след това изпусна нервите си и фаулира капитана Мартин Нетков, който сега ще получи помощ от доктор Ташев. 42 секунди до края. Жалко наистина. Можеше да отбележим първи анголски гол в Националната лига по футзал, но Аделио се размина след рикошет в градата. Златна възможност за Варна Сити. Надявам се да няма нищо сериозно и Нетков да продължи. Отбора на Русия вече, както казах, само на точка от заветната четворка, със сигурност. Битката, може би, поне до момента се очертава между Русия и Левски за четвърто място, тъй като с 17 точки отбора на Черноморе вече са 14 УНСС и 13 Черноморе Мания, а и с матч по-малко се откъсват от останалите три отбора. Отново почивка, заслужена ще бъде дадена на капитана Мартин Нетков. Илен Илиев вече в новото си амплуа, вече предни позиции. Ще имат възможност за една последна атака и един последен шанс за още едно попадение във вратата. Да видим дали отново Илен Илиев ще стреля. По-скоро подаване бе това, но
А добрата новина е, че виждам Исмет Хаджиев може би загрява вече по-усърдно. Това означава, че травмата му явно не е толкова сериозна и така, и той ще бъде един от вариантите за предстоящи европейски квалификации. Последни секунди, поредната продължителна и мъчителна атака за Варна Сити. Явно на крилете на вдъхновението защитават се вече русенци, усещайки успеха и толкова берителен с 6 на 1. Илен Илиев. Още 3 секунди преди последния сигнал, но може да поздравим отбора на ФК Русе, който постигна трета победа и събира актив от 10 точки. Докато за Варна Сити пак ще останат полуките. Това е последния сериозен сигнал. Отборът на Русе разгроми с 6 на 1 Варна Сити. А сега очакваме и коментарите на двамата треньори. До мен е Димитър Кръстев, който въпреки, че неговият отбор отстъпи с 1 на 6, борехте се мъжки, рискувахте, направихте всичко, но като че ли нямахте шанс днес? Днеска се пролича колко сме неопитни още. Резултата го доказва. Много слаба игра. Съм доволен въобще от момчетата. Съжалявам, че трябва да поем той шамар, защото не е добре. Аз очаках да победим, но нещата не се получиха така. Много съжалявам за отбора, за самочувствието на отбора, за всичко. Просто ще трябва да се направят генерални промени, иначе няма как. Снощи бяхте равностойни почти през по-голямата част срещу лидера. Днес обаче... Ами не знам какво да ви кажа. По принцип, когато в играта участват по-малко футболисти, по-лесно се получават нещата. Видяхте на предните матчи, имахме група от 6-7 човека. По-задружен бяхме, по-добре стояхме на терена сега. Когато сме повече, нищо не се разминават. Може би трябва малко хора да примахнем, за да може да се случат нещата както трябва. Държим на по-сериозното. Имаме още много завъртане, така че времето е пред вас. Пожелаваме успех. Благодаря. Благодаря на Димитър Кръстев. Сега очаквам до мен и, така бих казал, усмихнатия вече наставник на ФК Русе Калоян Георгиев. Честита победа 6 на 1 и то убедително. Очаквахте ли такъв успех? Да, между другото, ние и в Русе направихме такъв матч 7 на 2 с Варна Сити. Те са като нас отбор. Аз първо искам да поздравя моят отбор. След вчерашната загуба днеска се дигнаха. Видяхте, тотално не беше превъзходството. Това е отбора на Русе. Ние искаме да показваме, че в Русе развиваме футзал. Полека, полека, крачка на крачка, по крачка да се борим с по-добрите. Вече сте само на точка от топ 4. Мачове има много. Ние имаме мач по-малко, понеже сме двойка с Черноморе. Сега имаме 5 домакинства. Така че нищо още не се знае. Благодаря и ви желая успех. Лек път към Русе на Калоян Георгиев. Това беше всичко от тази първа среща от 10-я кръг на Националната лига по футзал, където отборът на Русе разгроми се 6 на 1 състава на Варна Сити. А буквално след броени минути очаквайте и дербито между Черноморе и Черноморемания.